Това прилича ли ви на вход? Огромна квадратна скала, сякаш е затворила нещо. Виждате ли трите края? Ляво, дясно и отгоре. Да се кача да видя дали духа. Обаче това ми прилича на направено. Я да видим какво има тук. Да не излезна прав. Ето ги пръчките къде влизат. Бая. Ще трябва да се вади Венера. Все едно, че някакъв великан е затворил това място. Ето с тази